Скандал в образованието в Русе. Освободиха Димитър Райнов от поста началник на регионалното управление на образованието. Подробностите след секунди. Добър вечер, това са новините на ТВН, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще видите още. Връщат лиценза на МКО, а Дунарит подкрепи колегите си в София. Русе отново домакин на горещи точки в педиатрията. Монтират малки къщички библиотечки в русенските училища. Започваме с водещата за Русе тема от деня. Скандал разтресе образованието в Крайдунавския град. Освободиха Димитър Райнов от поста началник на регионалното управление на образованието. Мотивите на ресорното ведомство за отстраняването му все още не са ясни. По неясни все още причини, вчера от поста началник на Русенския образователен инспекторат беше свален дългогодишният му шеф Димитър Райнов. В момента на негово място, временно изпълняващ длъжността, е назначена старши експерт Русица Георгиева. ТВН потърси Райнов за коментар, но до началото на емисията ни така и не успяхме да се свържем с него. Неговият заместник, временно изпълняващата длъжността началник на регионалното управление по образованието в Русе, Русица Георгиева, също не коментира отстраняването на доскорошния шеф. Попитахме и община Русе, но оттам ни препратиха към Министерството на образованието. Все още няма ясни причини за освобождаването на Райнов от заеманата дълги години от него длъжност. Старши експертът Русица Георгиева ще заема неговият пост до обявяването на конкурс за началник на регионалното управление по образованието в Русе. От свои източници ТВН знае, че за свалянето на Райнов от шефския стол на образователния инспекторат се говори още от август тази година. Според запознати, една от причините е скандал в образованието в Бяла, където по наша информация от месеци текат проверки. Най-вероятно обаче до министерската заповед се стига едва сега, за да няма проблеми около старта на учебната година. Какви обаче са точните мотиви на образователното ведомство за освобождаването на Димитър Райнов от поста, предстои да научим. ТВН продължава да следи темата. И към другите теми от деня. Тази сутрин в ефира на сутрешния блок Здравей България на Нова телевизия бяха отправени директни заплахи от представители на управляващите към журналиста Виктор Николаев. Екипът на ТВН е солидарен с журналиста. Следват подробностите по темата. Думите на вицепремиера Валери Симеонов и депутата от ГЕРБ Антон Тодоров по същество представляват опит за цензура, тъй като явно показват, че неудобните към управляващите въпроси не само не са желани, но и ще доведат до действия срещу журналиста, който ги задава. Официално съобщение на Асоциацията на европейските журналисти в България гласи: «Считаме, че е редно българските медии да бойкотират силните на деня, които открито подлагат журналисти на натиск и демонстрират пренебрежение към свободата на словото, което е основен гарант за съществуването на едно демократично общество. Натискът върху медиите не е изолирано явление, а всекидневна практика на политическата класа, която очевидно цели едно – пълно заглушаване на критичните гласове. В случай, че политическа партия ГЕРБ не свали незабавно политическото доверие от Тодоров, думите му могат да бъдат приемани като признание, че управляващите оказват натиск върху една от най-големите телевизии в страната и де-факто стоят зад оттеглянето на Ани Цолова от предаването», гласи още изявлението на българската журналистическа общност. Продължаваме с друга гореща тема от последните месеци. Държавата върна лиценза за работа на военния завод МКО, след като дружеството са отстранили откритите нарушения. Това обяви министърът на икономиката Емил Караниколов днес. Той припомни, че лицензът на дружеството беше отнет, защото предприятието е нарушило правилата за безопасност, като най-сериозното нарушение, открито от МВР, е съхраняване на боеприпаси на работната площадка. Работниците от дружеството, както и колегите им от Дунарит, протестираха пред Министерския съвет. Служители на русенското оръжейно предприятие днес отпътуваха организирано за столицата с автобуси. Тази сутрин около 9 часа те тръгнаха от завода, за да подкрепят своите колеги от МКО. Всички скандираха «мафия», искаха оставката на икономическия министър Караниколов. Причината – процедурата по отнемане на лиценза на дружеството и загубените поръчки от държавната Кинтекс. Те бяха пренасочени към друга държавна фирма – ВМЗ Сопот.
Караниколов от своя страна обяви, че вече е поискал обстойна проверка на държавните Кинтекс и ВМЗ за 10 години назад, но не може да се меси в техните поръчки. За Дунарит министърът коментира, че дружеството работи добре и няма проблеми в момента. Един от организаторите на протеста, Славчо Демиев, коментира пред една от националните телевизии, че единственото им искане е държавата да спре атаката си срещу дружеството. В декларация от служителите на Дунарит се посочват, че подкрепят протеста на Емко, при това в 8 точки, сред които цитирам: искаме държавата ни да съдейства да запазим завоюваните международни пазари, а не действията й да водят до загуба. Настояваме държавата да прекрати опитите си да ликвидира две успешни дружества – Емко и Дунарит, и да създаде нормални условия за функциониране на предприятията от военно-промишления комплекс. Този структуроопределящ отрасъл за икономиката на България. Действията на правителството ще доведат до загуба на основен пазар за българския военно-промишлен комплекс, а това до колапс на бранша, се казва още в декларацията. Поглед и към политическата сцена. Скандалът с назначенията на роднини на политици достигна и до Силистра. Народният представител от БСП Стоян Мирчев обяви списък с имена на общински съветници в Крайдунавския град, които работят в местната администрация, заради което лидерът на социалистите в Силистра получи заплахи по телефона. Почувствали се засегнати днес, групата на социалисти и демократи в Общински съвет в Силистра дадоха брифинг, за да отговорят на нападките на депутата. Твърдят, че това не е прецедент в Силистра и че в предходни мандати е имало подобни случаи. Имаме и официални становища на комисията за предотвратяване и разкриване на конфликт на интереси, че това не е нарушение на закона. Какво означава това, чак в момента, в който аз трябва да бъда избрана, ще има роднини, трябва да ходят на работа, ли? Нали? Малко ми звучи несериозно това като теза. Според местните парламентаристи, опитът да бъдат намесени в битката между БСП и ГЕРБ е изместване на темата от важните за Силистра и хората там въпроси. Това ли са проблемите в Силистра, които нали, се занимаваме? Кой къде е назначен, кой къде работи? Защо не стана въпрос? Защо никой не се притесни от това, че Дунав мост нещо в Силистра беше изместен в Русе? След оповестяването на роднински връзки между служители в общината и общински съветници, лидерът на БСП в Силистра, Георги Кирилов, публикува в социалните мрежи съобщение, че е бил заплашен по телефона от колегата си Ганчо Неделчев. Нямам такъв спомен. С лидера на БСП в Силистра се познаваме тук от общинския съвет, за добри отношения съм с него. Той не е казал нищо за мене човека. Нямам причина просто да го нападам. Очаква се в понеделник Кирилов да подаде жалба в прокуратурата. Пред наш екип той заяви, че се чувства застрашен. Софийски градски съд даде ход на делата за обезщетение на пострадалите от експлозията в Хитрино. Оттам съобщиха, че няма колективен иск от страна на пострадалите, като всеки от засегнатите е завел отделно дело. Съдът е приел исковете срещу Булмаркет Рейл Карго ЕОД и Булмаркет ДМ ООД за допустими и е назначил няколко медицински и технически експертизи. След трагедията стана ясно, че застрахователната полица на фирма Булмаркет няма да е достатъчна, за да покрие щетите от експлозията, като от своя страна собственикът на фирмата превозвач обеща да компенсира пострадалите. Повече от 8 месеца след взрива обаче община Хитрино е усвоила едва 1/6 от дарените и получени от държавата средства. Останалите без дом все още живеят в фургони, а общинската инфраструктура тепърва предстои да бъде ремонтирана. Местните власти обещават до Коледа новите къщи да са готови и обитателите им да се настанят в тях. До тогава трябва да приключат и ремонтите на 70 жилища, а през пролетта на 2018 се очаква да стартират процедурите по реализирането на 12 проекта за 10 милиона евро от европейските фондове. Връщаме се отново в Русе. За 13-та поредна година градът е домакин на провеждащата се научно-практична конференция «Горещи точки в педиатрията». Още по темата следва в репортажа на Магдалена Минкова и оператора Димо Кирилов. Потребителските такси при посещение при лекар не са променени през последните години, заяви днес професор Владимир Пилосов. Затова от Българската педиатрична асоциация настояват да се предоставят поне 50 милиона лева повече за детското здравеопазване. Потребителската такса не се заплаща на педиатрите или на тези, които работят с деца.
би трябвало тази такса да се заплаща и според дълбокото ми убеждение това трябва да става от държавата. Професор Пенка Переновска е изцяло за индивидуалния подход при лечението на всеки един пациент. Заедно с професор Пилосов са подали предложения за промени в клиничната пътека. Аз лично съм против клиничните пътеки в педиатрията. Аз съм го казвал това на много нива, включително съм го писал на Сметната палата. Те ме знаят, че аз имам мнение, което си устоявам и от което не се страхувам да кажа. Защото не може един педиатър да бъде поставен в рамките на една клинична пътека. Конференцията Горещи точки в педиатрия е събитие, което събира стотици медици от цялата страна в Русе, за да споделят опит и добри практики. Продължаваме с по-важните новини от света. 200 случая на заболели от морбили са регистрирани в Гърция. Междувременно в Румъния е задържан данъчен директор по обвинение в подкуп за близо 1 милион евро. Следват подробностите, събрани в Хроника. 200 случая на заболели от морбили са регистрирани до момента в Гърция, пишат гръцки медии, позовавайки се на данни, подадени от ресорната комисия в парламента. Между 70 и 75% от случаите на диагностицираните са деца от ромски произход, а около 10 на 100 от заболелите са имигранти, сочат данните. Епидемията пламна в Румъния в началото на годината и здравните власти не изключват възможността заразата да е пренесена от ромските групи, които отиват от северната ни съседка в южната. Там до момента са регистрирани близо 8500 случая на заболели. Смъртните случаи са 32, като най-много те са в западните райони на страната, където обхвата на вакцинацията е под 50 на 100. От гръцкото здравно министерство информират, че този месец се очакват 65 000 ваксини, а до края на годината ще бъдат осигурени още 120 000 дози. Директор в румънската данъчна служба е задържан за подкуп от 1 милион евро от антикорупционни прокурори. Анда Анкуца Маковей, директор на дирекцията за информационни технологии в Националната агенция за фискална администрация, е арестувана късно с нощи, съобщава вестник Гъндул. Медията уточнява, че според прокурорите през 2010 година като директор на отдела за информационни технологии на Националната митническа служба, Маковей е поискала от две фирми 25% от стойността на договори за поддръжка на софтуерната система на службата, за да им осигури спечелване на търга. Периода 2010-2014 година за себе си и за още едно лице от ръководството на институцията, обвиняемата е получила общо около 1 милион евро, както и други материални ползи, посочват антикорупционните прокурори. Анда Маковей трябва да се яви днес пред съда по предложение на прокурорите да бъде задържана в предварителния арест за 30 дни. На 2 октомври, недалеч от Кралския дворец в Хага, се е провела манифестация от привърженици на радикалния ислям, съобщават руски медии. На публикуваното днес видео ясно се вижда тълпа, която носи знамената на ислямска държава и скандира Аллах Акбар. Кадрите от акцията получиха широк отзвук в социалните мрежи и накараха мнозина да си припомнят предречения преди време от експерти залез на Европа. Мъжът рискувал живота си, като дръпнал на земята жена и покрил с тялото си нейното по време на стрелбата в Лас-Вегас, се оказа войник от американската армия. Секунди след заснемането на кадъра, на който Матю Кобус се опитва да закрие очите на непознатата жена, за да не вижда летящите около тях куршуми, двамата успяват да се измъкнат невредими. Снимката обиколи социалните мрежи, а Кобус е обявен за герой, тъй като освен на младата жена от фотографията, е помогнал и на много от ранените в най-кървавата масова стрелба в историята на САЩ. И отново у нас. Данъчните ще обикалят по обектите след 17.30 часа и през нощта в делничните дни. Освен това, проверките ще зачестят в почивните и празничните дни. Причината за мярката са данни от компютърната система на дистанционната връзка на всеки касов апарат в страната с сървърите на НАП. Данните сочат, че над вечер и в почивните дни търговските обекти отчитат значителен спад на оборотите. Промяната в работното време на данъчните влиза в сила веднага, съобщиха от приходната агенция. Инспекторите, които правят проверки, вече ще работят на смени. Контролиращите органи по Черноморието също са потвърдили, че има случаи, в които спазването на данъчните изисквания
рязко намалява в часовете, различни от официалното работно време на НАП. Едновременно с промяната в работния режим на инспекторите, към екипите, извършващи проверки, се присъединяват и стотици служители на НАП, които иначе се занимават с обслужване на клиенти или събиране на просрочени дългове. Основното внимание на инспекторите е фокусирано върху издаването на касови бележки и съответствието на парите в касите на търговците с отчетеното на фискалните устройства. През тази година за пръв път беше въведено и запечатването на обекти за данъчни нарушения, припомнят от Приходната агенция. Търновци, които живеят в старата част на града, недоволстват от започналите строителни дейности. Кълдъръмът на живописните автентични улици е разрушен и сега хората газят в пепел и боклуци. Строителните дейности са свързани с мащабния проект, който община Велико Търново спечели за изграждането на привлекателна и автентична градска среда. Той е на стойност 11 милиона лева. Новата настилка според Велико Търновци не съответства с идентичността на старата част на града. Старият кълдъръм е издържал над 200 години, а според това, което виждат живущите на улицата, се опасяват, че ремонтът няма да бъде завършен до зимата. Според тях вибрациите от тежката строителна техника разрушават старите къщи и довари. Всички къщи, ето те надолу, те може би ще се събори от тази тежест. Просто невъзможно е това, което се прави в момента. Дървета се усичат, там са усекли дърво. Накопаят там отдолу, ще правят плочки някакви. Изобщо зима идва. Не е възможно това нещо да се прави. Според хората проблемът е в липсата на организация и бавните действия. Кълдъръма в първоначалния си вид е унищожен, както и тук е унищожено от, по същия начин от кълдъръма и газификацията към музея, отводнителните инсталации, и им, ето ги, те са абсолютно почупени. И ние им се молим да ги възстановят от зимата, но до там. Новата настилка не съответства на автентичността на старата част. Средновековният кълдъръм е типичен за Велико Търново, а естетическият му вид привлича туристи, подчерта художникът Румен Рачков. Това е просто неразбиране на проблема. Трябва... Това е липса на историческо отношение. Тук, в този град, който разчита на туризма, който може да се храни само от името си, не бива така грубо да се намесват в една такава деликатна среда. В Париж, Монмартър, да не би да са си подменили настилката. И там е кълдъръм. Ама никой не го пипа. От общинската администрация уверяват, че се търсят възможности да бъдат осигурени средства, за да може подмяната да приключи колкото се може по-бързо. Въпреки това хората се опасяват, че зимата скоро идва, а ремонтът няма да завърши на време. Второто за тази година издание на проекта «Малки къщички библиотечки» предвижда изготвянето и поставянето на 15 къщички в 15 русенски училища. Инициативата, чиято цел е децата да бъдат стимулирани да четат повече, е на клуб «Мечтание» и се осъществява по проект, финансиран от Общинската фундация «Русе – град на свободния дух». Къщичките са места, където децата могат да оставят своите стари книжки и да вземат назаем тези, които биха искали да прочетат. Книгите са скъпо удоволствие и не всеки може да си го позволи, казва Полина Лъвчиева, организатор на инициативата, и добавя. Четенето е знание, четенето е въображение, четенето е един нов свят. Книжките си имат нов дом, старите книжки имат нов дом и нови приятели. Пипи дългото чорапче, Тошко африканеца, Немски речник и Междузвездни войни са само част от любимите книжки на децата от четвърти клас на Немската езикова гимназия. Какво обаче ги мотивира да оставят стари книги? Това е нещо прекрасно за нас, защото така може да даваме книжки на другите деца от училището, за да могат да четат. Защото направи по-умни. Защото всички деца ще се развиват въображението. Първите две къщички библиотечки са в Русенския университет от миналата година, а още 8 са намерили подслон в паркове и около детски площадки на територията на града. Във второто за тази година издание на кампанията 4 къщички вече са поставени в 3 русенски училища и предстои поетапното монтиране на още 12. Отправяме отново покана към
ръководството на училищата да ни потърсят, ако имат желание и приемат нашата инициатива. Надяваме се, че с тези кампании, с поставянето на тези къщички библиотечки, ще научим хората, че книгата трябва да се уважава, че имуществото също трябва да се уважава, да я прочетеш и да я оставиш някой друг да сподели този свят, приказен свят. Според организатора на кампанията, къщичките набират популярност, децата ги обичат и им се радват. А по отношение на опазването им от набези, Полина Лъвчиева казва, че на този етап няма сериозни вандалски прояви и са правени само леки козметични корекции на някои от тях. А днес отбелязваме Световния ден на усмивката. Автор на инициативата на популярното усмихнато жълто личице е американският график Харви Бел. Днес имаме поне една основателна причина да бъдем усмихнати и позитивни, тъй като според световния календар всеки първи петък на месец октомври отбелязваме денят на усмивката. Множество добричли и днес грееха с усмивки. Какво ви кара да се усмихвате? Ами той и брат му, кой може друг. Ами аз всеки момент се усмихвам. Какво ви носи усмивка? Щастие, любов, всичко. Ами усмивката е хубаво нещо. Други казват, че рядко виждат усмихнати хора около себе си. Не виждам весели хора около мен. Все тъжни, намусени, сърдици на света, на Господ Бог, на кого са сърдици, не знам. Но нямат, не излъчват жизненост и радост за всеки Божи ден, който е даден от Всевишния. Ако има радост, има и усмивки. А има ли радост? Няма. Ами, че сме живи още. Това не е ли достатъчен повод? Достатъчно е. Оказва се, че мълчуганите намират повече поводи и да бъдат позитивни. Ние на кученцето, на мои приятели, които ме радват, подарат се, както казахте вие, и много, много ще такива неща. Еджи! Еди! Усмихнатото жълто личице е символ на празника, който се отбелязва за първи път през октомври 99-та година. Мотото му е «Направи добро, помогни на някой да се усмихне». И нещо любопитно. Вече 15 години Иван Кремов отглежда праскова не къде да е, а на балкона си в Шумен. Вижте как мъжът се грижи за екзотичната флора на деветия етаж. Въпреки че дърветата растат най-често на земята, няма проблем да виреят и на деветия етаж. Доказва го Иван Кремов. Той решил да направи експеримент и да посади дърво в отредените за цветя корита в терасата на апартамента си. Бяхме на пазара с съпругата ми и видях, че продават дървчета. Тя малко се опъна, че сега дърво ще ми седи на терасата ми. Ама аз се вземах. Даже бях сложил една нектарина, гола праскова, както се казва. И една обикновена праска, обаче обикновената не се хвана. За да подготви подходящите условия за залесяването, се наложило да качи стотина кофи с пръст и да ги сложи в циментовото корито. Освен че е на високо, дървото е на северозападната страна на блока, където е доста ветровито. Въпреки това прасковата вирее, а собственикът полага и грижи за нея. Една година, когато я беше хванала къдравост по прасковите, като нито една праскова не остана, или може би една праскова имаше цялата година, и от другата година почнах, и сега като опадат листата, с бордолезов разтворя пръскам. Аз се режа. Всяка година, така като мини есента, да проят и правя някакво подрязване, защото тя иначе много ще да порасне. Всяка година Иван бере около 12 кг праскови. Раздавам, имам двама сина, синовете, на комшиите като раздавам и, да, и ги изяждам и другите. И я почваме още като видим, че така обичам аз, пък и домашните другите обичат, когато не е мека прасковата, ами така е малко така по-твърда. Освен дървото на тераста се отглеждат и люти чушки, джоджен, магданоз и босилек. Лятото дървото пази сянка и е много приятно да седнеш не под асмата, а под прасковата, шегува се Иван.
Григор Димитров ще играе полуфинал срещу Рафаел Надал на тенис турнира в Пекин. Това стана след като днес българинът постигна трудна победа над Роберто Баутиста Агут с 7-6, 4-6, 6-2 след 2 часа и 30 минути игра. Това е и втора победа на най-добрия ни тенисист над испанеца от 3 мача. Първия сет българинът превъзхождаше на начален удар, като се представи по-добре на втори сервис. Димитров проби в петия гейм, но веднага след това испанецът върна пробива. Последваха бързи сервис геймове и сетът отиде в тайбрек. В него двамата си размениха по няколко мини пробива, като с последния хасковлията спечели с 7-5. Във втория сет Гришо стоеше стабилно в сервис геймовете си, с изключение на този в седмия гейм. Тогава хасковлията поведе с 30-0, но Баутиста Агут направи обрат и пробив. Този път той се оказа решаващ. Най-добрата ракета на България не намери отговор и съперникът му спечели сета, за да изравни. В третия сет Димитров се възползва от проблемите на своя съперник с сервиса. При 15-40 и сервис на българина в третия гейм, Григор направи обрат и се спаси от пробив. Веднага след това нанесе психологически удар с пробив на 0, а в края направи нов пробив, за да спечели мача. Така той ще се изправи утре на полуфинал срещу водача в световната ранглиста Рафаел Надал, който по-рано победи Джон Иснър с 6-4, 7-6. Гришо и Рафа играха в Пекин и преди година, но в четвъртфиналите. Тогава българинът сложи край на лошата си серия срещу испанеца и след 7 поредни загуби спечели първата си победа и в последствие игра в финала, но отстъпи срещу Анди Мъри. Такъв беше днешният 6 октомври през обективите на TVN. Повече новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.